Здравейте! Аз съм Ангел от Bosch и днес искам да ви покажа някои системни инструменти и консумативи за слугостроителство. Като шлайф машина за стени Bosch Giraffe с шлифовъчна мрежа, винтоверт за гипсокартон с патронник за винтове, фреза за бързо рязане на отвори в гипсокартон, винтоверт и борокорона за контакти и разпределителни кутии, както и линеен лазер с 3 лъча. Да ги видим в действие. Започваме работа с лазера GLL380CG. Линейният лазер проектира 3 отличителни 360 градусови зелени линии, които се виждат 4 пъти по-ясно, сравнено с червен лазер. Може да ползвате управление от приложението Leveling Remote. Например, вие сте сами, когато изравнявате дори дълги стени, вместо да тичате напред-назад, за да получите крайната прецизна лазерна линия. Приложението Leveling Remote позволява безконтактно управление чрез Bluetooth дистанционно управление. GLL380CG може да постигне нивелиране дори на неравни повърхности до плюс-минус 4 градуса. За по-малко от 4 секунди с отлична точност от плюс-минус 0,2 мм на метър. Следващият инструмент в линията ще бъде винтоверта за гипсокартон GTB 185 Li. Изпълнител за винтове GMA 55. GTB 185 Li е лек, пасва добре и функцията за пестене на енергия пести батерията. И дори за 2000 винта, размер 3,5 на 25, капацитетът от 2 А е достатъчен. Функцията Power Save пести батерията и позволява на винтоверта да работи до 3 пъти по-дълго. Ще ви покажа в демонстрация, просто активирайте функцията, винтоверта работи непрекъснато, но двигателя стартира само когато натиснете винта. Това пести много батерия. Използва се с обикновени винтове за гипсокартон. Дължина на винта от 25 до 55 мм. Максимален диаметър 5 мм, максимален диаметър на главата на винта 9,5 мм. Друг инструмент е фрезата за отвори в гипсокартон GCU18V30. Такъв малък акумулаторен инструмент ще свърши работа. Може да се използва за изрязване на по-малки отвори, например табло в гипсокартон или шина за 5 контакта един до друг. Но може да се използва и за изрязване на отвори за прозорци или врати в преградни от гипсокартон стени. GCU18V30 определено е ефективен при работа. Благодарение на EC мотора може да върши работа през целия ден с една батерия Procore 4 А. Тук говорим до 100 метра в 12 мм гипсокартон. Включен е спираловиден нож за гипсокартон, както и 3 други накрайника с различни размери за различни приложения, като шперплат например. Друг аксесуар е борокороната за дупки за кутии, например за гнезда. Това е моделът Expert. За много взискателни условия гипсокартонът със сигурно принадлежи справо към тази категория. Изключителна издръжливост благодарение на Bosch Carbide Technology, заедно с адаптера Power Change Plus и правилното центриращо средло може да направите много дупки с лекота и прецизност. Вижте как пробива бързо, точно и чисто. Последният и не по-малко важен герой е нашият шлайф за стени, така нареченият Giraffe, както всички го знаят. Bosch GTR 550. Пуснат от Bosch в началото на 2022 година. От тогава той печели репутацията си на надежден, мощен, удобен и много практичен помощник за вас. Нека поговорим бързо и да ви покажем основните предимства. Първо, патентована шлайф глава Ultra Flexible, неограничено движение, адаптира се прекрасно към повърхността. Второ, функция за засмукване на тавана. Захваща се точно към тавана, така че да не е толкова тежък.
Трето, стабилен дизайн на двигателя с маркуч. Няма да повреди зоната на шлайфане. Четвърто, допълнителна елообразна дръжка за по-добро захващане и не толкова уморителна за работа над глава. Пето, може бързо да се преобразува в дълга версия или обратно в кърса версия, тавани или тесни места. Работна дължина от 1,1 метра до 2,3 метра. Във връзка с GTR 550 бихме искали да отбележим, че първо, ако искате да получите най-добро засмукване и да защитите белите си дробове, използвайте мрежата за шлайфане на Bosch M480. И второ, ако искате да запазите поддържащия диск колкото е възможно повече, използвате Pad Saver или така наречената подложка. Работи чудесно. Здравейте обратно в студиото! Видяхте новите ни 5 инструмента, които ще улеснят работата ви. А също така да не забравяме и качествените консумативи, които спомагат за по-бърза и по-качествена работа. Ако видеото ви е харесало, натиснете лайк и ни последвайте за следващи подобни видеа. До нови срещи!